Добър вечер на всички. Имаме малка техническа драма с клавира, но това пак ще ми даде възможност да кажа няколко думи. Това е втората част от концерта, който е Русе помни в ритъма на импровизацията. И е много важно да повтаряме, че трябва да имаме памет за миналото, ако искаме да имаме бъдеще. В тази връзка искам да кажа, че е огромна чест за нас, сред нас, в публиката, да бъде моя учител, последният от оркестър Русе, господин Лука Петров. И искам вашите силни аплодисменти за него. Тази вечер ще бъде малко напрегната от гледна точка на това нещо, че ще се чувствам малко като ученик пред учителя си. И се надявам да оправдая така неговите надежди за едно добро представяне. Това е Русенският джаз синдикат. Има познати хора, има и нови хора. Тя ще ги поканя на сцената. Нашите славеи, Рossy Ovcharova и Аделина Радева. Ще представя също така останалите членове на групата. Анатоли Ангелов, Ивелин Атанасов, може би единственият българин участвал в Гласа на Америка, Радослав, Козмо, Неделчев. Светослав, извинявам се. Лазар Бенов, Оги, моя син Деян Джумаліїски, Гласа на България, господин Славчев, Александър. Аз се казвам Деян Джумаліїски и накрая искам да благодаря на всички тези, с които стана възможно провеждането на този концерт, а именно Национален фонд култура, Българо-американска кредитна банка и Община Русе. Желая ви приятно слушане! Your boogie down. I can't be what I want.
want to, then all I need is to get my boogie down. I can be what I want to, then all you need is to get your boogie down. Come on, let's step into a tree. Here's a little step for you and me. Oh, step to step, but deep enough for the boogie. Беше Ал Жарро.